Здравейте на всички! Аз съм Атом и днес ще снимаме клип на Майнкрафт оцеляване. Така, нека да създадем сървър и да започнем нашето оцеляване. Така, както виждаме, сме в гора. Първото нещо за всички, които са още не могат да играят много добре, първото нещо е според мен да си набавите храна и чак тогава да започнете да строите дървета. Да трошите дървета. Така, нека да започнем да чупим дърво. И да се развиваме. Така, да чупим дървото. Толкова мисля, че ще стигне. Той повече няма да е. Така, и нека да си направим крафтинг тейбъл. И да направим една кирка. Заедно с нея да си направим един чест. Да го сложим честа ето тук. И да започваме да... Извинете, тук трябва да има някаква крава. Щом се чува това. Като гледам няма. Нека се върнем при крафтинг тейбъл и честа. Ето е кравата, но ще оставим да се поживее още малко. Така, ние ще започнем да копаме за камък. Защото ни трябва 20 камък да си направим печка и останалите 10 да ги направим на оръжия. Така. Нека да продължим. Така, продължаваме да съберем 20 камък. Така, нека да направим печка. Така, да сложим да се пекат паржолите и да сложим тази кирка, която вече според мен няма да ни трябва. Да се направим меч, кирка, брадва и лопата. Да си подредим инвентара. Така. И да продължим да снимаме така. Паржолите трябва да са готови вече така. И нека си съберем нещата. И да тръгваме да си търсим подходящо място за къща. Така, да тръгваме. Ще тръгнем на там, защото аз не обичам да се установявам в гори, защото трудно се намирам после къщата. Чакайте, намерихме кол, който може да ни послужи за торчове и за други неща, които ще ни потребват. Ще съберем всичкия, за да имаме, защото не знаем никога кога ще ни потребва. Ще хапнем, защото така, ще чупим въглища и ще излезем, само да вземем камък, който беше останал, да се го вземем и да сложим тук честа и да тръгваме да си намерим място за къща. Или ако искате, напишете долу в коментарите
Ако искате да не се застоявам на едно място, да съм пътешественик, чакай да погледнем тази много ли е дълбока. Да, много е дълбока. Тази да погледнем. Тя не е дълбока, даже това не спада към мините. Затова ще направим къща, ето както виждаме има овце. Смятам да ги убия да се заслони някъде и да приключим къщата днес. Така. Ето, вече може да се позволим да като убием овце. Няма значение каква е вълната. Кафява, черна, розова и червена, защото даже има и синя вълна. Тук да видим какво имаме. Тук може да се установим за начало или... Не, няма да се установим тук. Запомнете, винаги първата нощ не започвате да строите къща, а се направите дупка в пещера. Сега ние няма да направим това, защото искаме да намерим подходящо място, къде да сме скрити от крипърите, скелетите и паяците. Така, ще изядем последната ни и ще отидем да убием прасетата. Там страни има китли, които ще ни послужат по-нататък. Тук ще се заселим. Това тук поки. Ще убием всички прасета. Тези всичките. И сега ще отидем да щупим тиквите, защото те ще ни потребват. Те стават също и за шапки, но аз лично не ги използвам, защото ми затъмняват виждането и така не ми е много комфортно. Затова ще ги събера, те може да ги направим. Аз смятам да заселим ето тук. За начало ще си сложим тук нещата и ще вземем нашето легло да си го направим. Ето, успяхме да си го направим. Само че чакай да щупим ето това тук да ни е по-комфортно за леглото. И да сложим печката тук. Така, да си оставим всички ненужни неща за сега в честа. Така. Ще сложим малко. Така мисля, че толкова ще стигнат и да сложи да се пече храната. Така. Ние ще продължим ето тук горе, за да оберем малко дърво. Защото знаете, в Майнкрафт, ако нямате дърво, ще загубите. Не може да направите нищо. Според мен дървото е един от най-важните елементи на Майнкрафт. Според мен, лично, аз си изказвам мнението. Ако искате, може да кажете и вашето мнение. Ще се опитам да качвам всеки повече клипове, колкото мога. И нека се върнем към играта. Да щупим това дърво и да се връщаме при, да кажем, още непостроен дом. Така. Нека да съдим това дърво. Да слезем тук, където ни беше къщата. Така. Да видим изпекли ли са, да сложим тези за печене. И чрез печката да си направим материали, да върнем дървото. Аз обичам всичко винаги да ми е точно и подредено. Не знам за вас. Не ви казвам как да слагате нещата в инвентар.